искам да ви представя едно страхотно видео с прекрасната Силвия Кацарова. Силвия Кацарова, която естествено не говори за музика и пандемия, но между тези неща тя говори и за любовта си към красивите неща, Криси, и за това дали ставаме по-малко светни с годините. Силвия Кацарова. Тема. Разкажи ми за песента «Зов за любов» и къде могат нашите зрители да я чуят. Тази песен е измислена специално за мен от младия и талантлив диригент и композитор Гого Милтиятов. Каня всички приятели от Пловдив на 18-ти летен театър. Това ще бъде спектакъл, представяне на моята книга, но и с голям концерт. Единственото ни притеснение е, че 50% публика трябва да има. Това малко ни убива ентусиазма. Но и за малко публика сме готови да дадем всичко от себе си. Между другото, искам да подчертая кои ще бъдат участници в този концерт-спектакъл. Силвия Лучева е поканена този път да бъде гост и да чете части от книгата. Водещ ще бъде Атанас Стоянов от БГ Радио. Теди и Дичо ще вземат участие. Диджей Моник и моята група Николай Томов свири на китара и моите вокалистки Радостина и Ирени. Единствено се притеснявам да не бъде светло. Значи 9 и 10 все още е светло, а има да прожектираме мултимедии. Знам, че ти прекара цялата изолация в Турция. Как беше положението там и трудно ли ти беше прибирането в България? Наложи ми се да остана там 2 месеца, тъй като това беше едно планирано пътуване. Имах там работа да свърша с сестра ми. Изведнъж попаднах на пандемия. И честно казано, там сякаш по-леко я изкарах. Може би защото бях в едно малко туристическо градче на Егейско море и сякаш там не бяха толкова строги мерките. Излизах почти всеки ден на пазар, на разходка. Канеха ме мои приятелки на гости на кафе, аз също канех. Имах обаче време за себе си, видях се с сестра ми, 2 месеца си имахме разговори за нашата младост, за живота ни, как е преминал, едно преосмислене назад във времето, какво ще бъде, какво ни чака. Там аз изключително много се отдадох да чета книги и то точно с много молитви, защото аз съм вярваща и някак не го усетих толкова страшно. Не усетих безпокойство, депресия, страх от бъдещето. Да обичаме себе си, което малко или много е свързано с суетата. Ми се струва, че колкото повече порастваме, суетата ни намалява. Научаваме се, че не е толкова важно да изглеждаме перфектно или ни умръзва да изглеждаме перфектно. Това е един много такъв интересен въпрос и с моите приятелки вече, нали, започнахме да се виждаме. И си казваме, всички бяха примирени и изведнъж като се завъртя живота, Боже, сега какво да облека? Може би пък това са ни малките радости. Защо пък да бягаме от тях? Чакай сега, към гала. Гала, представи си сега сутрин да излизаме скапани, нали, негримирани, без фризьор. Ами, нали пък трябва да градим и чувство и усет към красота. Не е ли така? Както обичаме да казваме, и красотата ще спаси света. Сега не значи трябва, нали, да сме пък прекалено суетни, но аз обичам красивото. Когато човек обича толкова много работата си като теб, му се ще децата му да поемат по същия път. Ти щастлива ли си, че Теди избра музиката? То се изгражда, докато детето расте в семейството. Например, когато отиваме някой заболекар, ние знаем, че той е потомствен. Или лекар, че баща му е бил професор, дедите му, например, търсим адвокат. Да, той е син или дъщеря на известна адвокатска фамилия. Е, защо Теди да не поеме по моя път? Ами тя от 3-годишна пее. То е толкова ясно. Може би гените определят и бъдещето на нашите деца, което няма нищо лошо, защото пък, виждайки в родителите си грешките, които ние сме допускали, те пък да не ги допусна. Знам ли? Сега, преди всичко, внимание! Днес, 18-ти, нали 18 юли? Да. Пловдив, Летен театър, концерт Силвия Кацарова. Днес ли е, бе? 7 юли.
Варна, летен театър, концерт Силвия Кацарова. 15 август, Бургас, концерт Силвия Кацарова. За всички любители на хубавата българска поп-музика и за всички многобройни почитатели на Силвия Кацарова. Искам да и благодаря за това, което каза в началото, защото най-накрая виждам една певица, която казва, че няма нищо против дъщеря й да се занимава с това изкуство. Защото ми е до тук дошло от певци и артисти, които казват, ох, аз не искам да се занимава с това, защото е много трудна професия. Значи ти един път му предаваш това нещо като ген на детето, на всичкото отгоре и баща е музикант на деди. Ти си певица, бащата музикант, бас-китарист, хиляди години група ЛЗ и не само. Правя най-естественото. Да, има този талант, а пък да кажеш, не искам да занимава, защото видиш ли много трудна професия. Да. Браво, Силвия, така се прави. Между другото, аз да те подкрепя, така не се бях замислила напоследък, но наистина човек изпитва много по-голямо доверие, когато отиде при някой, който е потомствен представител на тази професия. И дори когато четем разни биографии, примерно архитект, еди кой си, който е пето поколение архитект. Баща му построил това, дядо му построил. Не е задължително, разбира се, да продължиш професията на предходниците, но има значение. Предава ти и познание и всичко. Напълно съм съгласен. Просто има известни предразсъдъци с публичните професии. Ако бащата е миньор и сина е миньор и внука е миньор, това е наследственост, това е приемственост, това е супер. Ако майката е актриса и дъщерята е актриса, нали, малко по-сложно. Ако майката е телевизионер и дъщерята е телевизионер и внучката е телевизионер, това по-скоро изплесва малко към връзкарство, към уреждане, към такова. Има такива предразсъдъци. Да, има такива предразсъдъци. Въобще обществото е това, което те сочи с пръст. Абе, тя не става. Единствената причина, която ще ме накара да не искам децата ми да се занимават с това, което аз занимавам, е ако виждам, че те нямат достатъчен талант. Да, не е в интерес на истината това, което казва Илиан, то се среща това нещо. И смисъл, известен актьор, който помага чрез свои връзки, примерно детето му на времето беше много популярно това. Да влезе в Витис, изхудожник, да влезе в художествената академия. И наистина, ако нямаш дар, това вече се превръща в голям проблем. Ето ти Ицко Финци, Самуел Финци, чудесни актьор. Примерно Пепа Николова, Алекс Сърчеджиева. Не може да се обобщава. Но има и други примери. Но на мен пък Юли ми хареса много друга тема от нейното видео. За суетата ли? Да. Това е темата за суетата. Защото у нас, някак си, а може би не само у нас, когато се каже суета, това има и лек негативен нюанс. Защото суетата често се свързва с лицемерие, с фалш, още от панир на суетата, нали, като тръгнем. Но в крайна сметка, аз мисля, че суетата, когато е в разумни граници, в никакъв случай не е нещо лошо. Защото това да искаш да изглеждаш добре и не само да изглеждаш добре, да живееш така, да се представяш така, че в очите на околните, нали скоро говорихме тези дни за това как ти се оглеждаш в очите на околните, няма нищо лошо. Това те кара да ти да се стремиш както да си перфектен във външен вид, така и почтен да живееш. Той е насъдено, ако щеш, това е част от това, нали един от смъртните грехове е суетата. Не така беше? Да, ако суетата гледаме от тази страна с отношението към красивото, без значение дали да изглеждаш добре, да твориш добре, да откриваш красотата около себе си, супер. За негативния контекст, за който ти говориш, според мен се е стигнало, защото суетата носи известна претенция. Аз поне така го тълкувам. В суетата откривам маниерност, в суетата откривам желание за поставяне на едно по-високо място. Но това може би е суетност вече, а не може суета. Би, може би. А знаеш ли как го възприемам това? Хора, които са суетни само за да прикрият истинската си същност и в едно общество да бъдат възприети като някакви други. Да, ако има подмяна, примерно, да си сложиш скъп часовник, да караш скъп автомобил, да бъдеш суетен по този начин, да, за да едва ли не кажеш, че ти имаш някакъв социален статус. Суетата, за която тя говореше сутрин, когато излезеш от вкъщи да искаш, аз обичам красивото, каза тя и се обърна към мен, не е ли нормално? Аз също си мисля, че е нормално. Не всеки има някаква изключителна физическа красота, но да се постарае, да се погрижи, да изглежда приветливо, добре, това е отношение и към другите, според мен. Да, и не е въпрос на възможности.
Не е въпрос на възможности, защото нали, обикновено се свързва това с грим, прическа, дрехи, аксесуари и такива неща. Не. А може да изглеждаш грижа много... Грижа за външния вид и привет. Аз смятам, да, че суетата преди и суетата днес много се промени значението и защото преди наистина носеше много по-негативен заряд, докато днес суетата означава повече себепознаване, себеобичане. Свързано е с това наистина как ти се чувстваш. Суетата допринася за твое, буквално за твоето вътрешно спокойствие. Не толкова за да се харесаш на други, а за да зна... в собствените си очи и в собственото си усещане ти да изглеждаш добре. За теб е важно ти да когато излизаш от нас, аз спомням от моята маминка още, тя ми казваше, няма да хвърляш буклука, докато не си си сложила червилото. И така да. Се щипеше бузите, за да почервеняваш и се червисваше, за да излезе на балкона. Ама защото ще е срещне някой, не само заради нея, ще е срещне някой Шо господин така? И така тя ще изглежда добре. Да, няма лошо. Да, нормално е да е така. Се правят извън социалния контакт, смисъл. Извън аз не отивам примерно на кафе с приятелки да седна, да с което другите. Ще видя и се направя. Да. Аз просто се чувствам добре по точно този начин. Така, да. Това вече е нещо друго. Това вече е любовта към красивите неща, точно може би. А има нещо друго. Тя е човек на изкуството. Според мен суетата е абсолютно задължителна за човека на изкуството. И дори това вече е уважение към хората срещу теб. И дори тези, които казват известни и холивудски звезди има, казват, нали, не сме суетни, ходят неглиже, раздърпани като клошари. Това пак за мен е вид суета. Не е вид суета, те казват. Това е мода. Това е мода. Просто много обичат така да ги уж случайно да ги штракват. В повечето случаи, когато ходят така анди, те са накупили едни шапки и те не искат да бъдат видени по този начин, да бъдат разпознати. В повечето случаи обаче ги разпознават. Гледат да се скрият очила, големи шапки. Така че не ми пука, това е малко... Не вярвам много в него. Да. Говорим си за любовта към красивото, любовта към изящното, любовта към себе си. За мен съм открил, че имам и известна любов към бъдещето. Към иновациите, към дизайна и пак към естетиката. Глей, почти плавен преход стана към нещата, които ще ви покажа сега. А именно моторно превозно средство, което си носиш в ръката, разтягаш си, сядаш си и си потегляш. Какво е моторно? Да, куфър. Тротонетка. Електрическа тротинетка, куфър. Виж колко практично. Някакво скутърче, ама бих казал, че и дизайна не е лош, нали, Крис? Мен само това ме интересува. Одобрявам. Представете ли си слизате от самолет и си носите така куфара и си го разопаковате и тръгвате на някъде и това е много яко. Сигурно е тежичко обаче. А, добре. То се влачи на колелца, Анди. Добре, тежичко. Добре, а Гала, нещо специално за теб, свързано пак с естетиката, с дървените домове и с съвременните иновации и дизайнерски достижения. Погледни една прекрасна къщичка, сгушена в елхови лес, която обаче крие своя страхотна дървена конструкция, която се разтяга, отваря. И изведнъж, както имаш къщичка, изведнъж хола става открито пространство. Ми да, времето е хубаво, днес ще отворя. Не, ще отворя. Малко да се проветри. Това е като едно времешните маси, които така се разтягаха и отвътре излизаше другата част на маса. Същото е. Сега ги има не се едно времешните. И са модерни. Така ли? Нищо, че имахме да, ретро. Гала, замисли се. Замислих се. 30 квадрата, къде обаче викаш? Като го разтегнеш, става 60 квадрата. Ама не е ли рано да говорим за такива неща все пак? Що? Какви? 30 квадрата, пък като разтегнеш, става за много гости, Юли. Говорим за къща, Юли. За много гости. За къщата, Юли. Да, извинете. А знаете ли, като бях дете, се считаше за страхотно достижение на лингвистичните умения да се научиш да кажеш непротивоконституционствователите. Най-дългата дума, 38 букви, жестоко. Да, само че си слагаш още 2-3 свички, да стане още по... Не противозаконоконституционателите. Обаче, повече. Я виж едно заглавие на селце. Дали ще се справим с него? Мата,
Покаиви е нуа хикана тахе. Браво! Това е дълбок фейк. Дип фейк. Помните ли? Дип фейк? Това е най-новото понятие. Вие нали сте технологиите. Трябва да знаете. Като онзи вулкан, който беше изригнал преди няколко години. Не можехме да се приберем. Като дете в Един исландски дете. Като двама исландци стоят и като Венетрия, ще ги палиме тия гуми. Мили хора, започваме с усмивка, защото животът е хубав, не моя. И всички трябва да търсим хубавото в живота. Лошото винаги ще съпътства и хубавото, но да обръщаме поглед повече към първото. Супер! Какво ще ни казват и зрителите? След малко ще разберем. Готини срещи имаме с забавни хора днес на кафе, но рекламата не чака. Сега е. Сега е.